За втора поредна година, освен традиционните класации за спортисти отбор на годината, ще бъдат връчени награди за най-добрите млади таланти на Добрич и за най-добрите състезатели с увреждания. Резултатите бяха определени чрез анкетата, която е проведена сред членовете на спортната комисия към Общинския съвет, местни и представители на спортните клубове и спортните журналисти. Общо 40 души са гласували тази година, а вие вече знаете какви са резултатите. Сега сме се събрали за връчване на призовете. Преди да започнем с това, ще поканя тук до мен кмета на община град Добрич, господин Йордан Антонов. Добре дошли на всички. На вечерята на едни хубави коледни празници искам да ви благодаря за това, което сте постигнали през годината. Искам да благодаря на спортна комисия. Предложиха нещо ново и различно. Всъщност наградите да бъдат в спортната зала. Надявам се да следващите години наистина да разнообразяваме по този начин. Надявам се да имате все повече успехи и все повече да представлявате Добрич на национално ниво. Трябва да знаете, че и не само кметски екип, но и спортна комисия правим всичко възможно да ви подкрепим в начинанията и ще го правим през следващата 2018 година. Виждам, че има вече представители на спортна комисия сред нас. Пама. Така е. Да се надявам, че на по-късен етап ще се присъединят и още. В крайна сметка, спортна комисия е една от най-важните в Общинския съвет. Предстои ни много работа заедно с тях, много диалог за следващия бюджет през 2018 година. Искам да поздравя всички спортисти, които днес ще бъдат наградени, но и тези, които по някакъв начин са останали извън самата класация, трябва да знаят, че с постоянството, малко повече така е помощ от страна на треньори, които ще постигнат така заветните успехи, които всички ние искаме. Поздравяваме, успех и на добра част! Трябва да кажем, че номинираните бяха общо 19. Сега започваме, разбира се, отзад напред. Състезателят, който заема 10 място с общо 98 събрани точки, Николай Минков, спортен клуб по лека атлетика Добрич, с треньор Милен Петров. Първо място национален шампион за шампионат за мъже и жени по спорт на ходене 20 км, шесто място на балканския шампионат по спорт на ходене Гърция, град Флорина, също на 20 км. Един въпрос към Николай, да ви дам по-голем си от тази година. Много съм доволен от резултатите, които постигнах. Аз и моят треньор вложих много големи усилия и сега надявам се за следващата година още по-добри резултати и по-добри. Какви са целите? Ами, пак първо място и по-добро място на България. И много личен резултат. Успех! Наистина ти го желаем от сърце! Сега продължаваме с състезателя, който е класиран на 9-то място. Това е Юнер Бейтула. Спортен клуб по вдигане на тежести Добрич. 124 точки. Треньор Тодор Кирчев. Юнер е двукратен републикански шампион за тази година. 10-то място в движението изтласкване на европейското първенство за мъже в град Сплит, Хърватия. Има ли представител на клуба? Добре, Драго Стойчев тогава. Продължаваме с номер 8. Ивайло Юнанов, боксов клуб Добрич. 128 точки. Треньор Коста Костов. Ивайло спечели първо място на държавното лично борно първенство. Първо място на държавен личен шампион и второ място в клуба България.
Неймар. Успехите, Неймар, доволен ли сте от тях? Аз съм доволен от успехите, Неймар. Надявам се да се доволен от публиката. Успех на вас и на вашия възпитаник. Продължаваме с номер 7. Светослав Люцканов, спортен клуб борба Добручански юнак. 132 точки, треньор Петър Петров. Национален състезател, категория 97 кг. Първо място на републикански личен шампионат и трето място на републикански личен отборен шампионат. Ти какво ще кажеш за 2017 година? Беше една успешна година за мен. Просто се ми попречи да участвам в това състезание. Няма за следващата да има повече успех. Връщаш се в десетката. Миналата година не беше. Да, не е проблем. Но успях да се да постигна тези резултати. Постигна тази година. С усилия тренировки. Аз не съм сега. А амбициите за до година? Успех! Пожелавам ти и на теб 2018 година да бъде още по-добра. Номер 6. Илиян Илиев. Хандбален клуб Добруджа. 147 точки. Тренер Георги Андреев. Илиян Илиев е капитан на представителния отбор на мъже, вице-шампион на България за тази година и участник в третия кръг от европейските клубни турнири. Трябва да кажем, че това се случва за 13-та поредна година. Към капитана въпрос, какво да очакваме тази година? Очакваме да бъде се Това е финал. Купата останаха 4 отбора да се борят. Защо сме доволни, че се класират за финалите? Не, че сме стигнали до финал. И тази година ли основният проблем ще бъде локомотив? Имам предвид за първенство. По принцип да. Да се надяваме тази година ние да сме на първото място. Аплодисменти за Илиян Илиев. Номер 5. Георги Иванов. Спортен клуб по лека атлетика Добрич. 171 точки. Треньор Галин Костадинов. Много са успехите на Георги Иванов. Ще споделя само някои от тях. Първо място на републиканското първенство в зала именно в Добрич. Първо място на републиканското първенство на открито в Велико Търново. Четвърто място на европейския отборен шампионат първа лига в Финландия. Ще питаме треньора тогава, след като състезателя го няма. Все пак можеше да бъде по-добра тази година за Георги. Продължавате да следвате целта, да знаем, че е следващата олимпиада. Да, целта е олимпиада, участваме. Да се подава състезателя. Всичко е. Трябва наистина, ако и състезател е здрав, със сигурност има ли желание, ще постигне успехи. Продължаваме с номер 4. Джошко Якубов, хапване клуб Добруджа, 194 точки, треньор Георги Андреев. Отново ще кажа вице-шампион на България за мъже, основен състезател на националния отбор за мъже, заел пето място на световната купа Габрово 2017 година. Предполагам, че си доволен от постигнатото през тази година, освен че си основен реализатор на отбора, вече започна и твоята тренерска кариера. Да, с националния отбор можеше ли да е по-добре? Можеше да е по-добре, но за сега е ясно с това. Да се надяваме до година още повече успехи за Джошко Якубов и за целия хандбален клуб Добруджа. Номер 3. Радосвета Симеонова. Спортен клуб по лека атлетика Добруджа 99. 228 точки. Треньор Камалана Радана.
Много успешна година за Росвета с много шампионски титли. Шампион на България на маратон 42 км, шампион на България 20 км спортно ходен, шампион на България на 3000 метра с препятствие, вице-шампион на България на 21 км и още много други първи места. Съвсем наскоро имаше възможност да се срещне с кмета на Добрич. Той ти благодари за успехите, които си постигнал през тази година. И ти си начерта планове за следващата, да ти кажеш и сега. Питах и Пенио, мога да ви питам и
карането, няма да бъде първа за карането. Аз предлагам да стъпваме по-плавно, да тренираме такива силни олимпиади и други подобни такива. Да, разбира се, че амбиции има, но реалността е много по-различна. И все пак да се надявам, че клубът ще постига още по-големи успехи през следващите. Разбира се, за да участваме в такива форуми са нужни изключително много финанси. Казвам изключително много. При нас е малко по-различно, отколкото в другите спортове. Има премиер лиги, там има класиране. Всички премиер лиги са в азиатските страни и Латинска Америка. Да, вие сме правите сметка колко хора от България ще бъдат. Е, да се надявам, че ще се намери човек, който да помогне. Разбира се, най-важното това да бъде държавата, която да застане зад гърба на спортистите, които радват по цял свят. Аплодисменти за екарате по Селуай. Към второто място в класацията отбор на годината Хапален клуб Добруджа, мъже 70 точки, треньор и президент Георги Андреев. Наградата ще получи и Валерий Емил Иванов, който също е треньор в клуба, но на по-малките състезатели. Казахме вече за успехите на Хандбален клуб Добруджа. Освен това трябва да отбележим, че има няколко национални състезатели, след които и ти. Доволен ли си постигнато през тази година? Пак, като че този европейски момент проблем е взето да прекрачим тази стъпка, която е първа. Само съм доволен. Не успяхме да продължим в следващия кръг, но всички знаем, че там е по-трудно, предвид за двете гласуване, не е точно така, двете гласуване там. Тук държавата не е време с залата. Надявам се, заслужавам да следва година всичко да се оправя. Залата да е възможно да приемете европейски мачове. Капитана каза, какви са целите, нещо по-различно ще кажеш. Пожелаваме го и ние, успехи на хандбалистите на Добруджа. И сега, отбор на годината, разбира се, мъжкият тим на волейболен клуб Добруджа 07, 92 точки в класацията. Отново да кажем, носител на Купа България, четвърто място в Суперлигата за тази година. Наградата ще получи предполагам капитана Димитър Маринков.
попитаме и треньора, да каже и той няколко думи, какво че успех има не само Николай, това е това. Да, успех има целия път. Успех има и подрастващи деца, които също е решата, и сега стъпва в пейката детика и показва, че са хранатели. Това успя да влезе на десятката, за което съм благодарен за всички, които са гласували за него. Благодаря ви, господин. На Милен Петров на целия клуб. Продължаваме с номер 9, Калдон Кирилчев. Нямаме в залата. Продължаваме с Косле Косков, треньорът на Ивайло Йорданов. Да, къде беше? Връщаме се към номер 9. Успех на вас и на вашата състезателка.
по-голяма позитивност, по-голяма радост от това, което правим, удоволствие. Това е най-важното нещо. За да бъдем наистина щастливи с това нещо, с което се занимаваме спорта. Защото спорта е радост за всички. Спорта е най-важното нещо, което дава славата на България. Благодаря ви за хубавите думи и към треньора на победителя Жулия Георгиев. Той е Мирослав Живков. Ще поканя на сцената тук неговия наследник Петър Пеев. Европейския съюз за момчета,
който се проведе в Мюрих, Австрия. Поздравления за поредната награда, която получаваш. Тази година предполагам, че е единственият по-добър резултат, който може да се получи на световно. Така ли? Да, а другите резултати, освен на световно? Там явно нямаш конкуренция. Има, но не може да се справи с теб. Добре, успехи на Момчил през 2018 година. Аплодисменти за най-добрите млади таланти на Добрич за 2017. Както ви казах, и тази година имаме Все пак се надяваме, че и държавата ще помогне в края.
дано. А конкретно спортните постижения, какви са целите, които си поставяш? Основната ми цел е да стигна до световното първенство, на което да мога да взема квота за Токио 2020, което ще бъде до година. Да се надяваш, всичко ще бъде по моменти масло и това ще се случи, ако знаете за Милена Тодорова. Благодарение на господин Минев за наградите, които връчи от името на Lions Club. С това приключи и церемонията.